София. 19 часа и 38 минути. На телефон 112 е получен сигнал за помощ. Грубо нарушаване на обществения ред в известно столично заведение. Главен полицай Кирил Атанасов и полицай първа степен Димитър Николов поемат случая. Патрулът им се намира близо до клуба, от който е подаден сигналът. 150 на 20. Говори 20, слушам. Знаем ли колко са извършителите? Информация на свидетеля двама. Агресивни, въоръжени с хладно оръжие. Край. Кой е подал сигнала? Е подаден от Ивон Кривошиева, 22 годишна, родом от Ямбол, неосъждана, салонен управител в заведението. Край. Имаме ли информация за пострадали? Отсъства информация, свидетелката е напуснала заведението веднага след происшествието. Извършете проверка на място и докладвайте. Край. Прието 150 и потегляме. 4 минути до локация. Дай газ. Слава Богу, че дойдохте. Здравейте. Здравейте. Вие сте Ивон Кривошиева съм аз. Здравейте. Вие подохте сигнала. Да. Какъв е точно случай? Долу е нещо страшно. Ще се избият. Не знам какво стана. Всичко беше наред. Колко човек са? Двама души, доста са здрави, хвърлят маси, чупят столове, бутилки, чаши, каквото... Пили ли са алкохол, пияни ли са или? Не, при нас не са пили никакъв алкохол. Никакъв алкохол и Не. започнаха да чупат само. Да. Добре, охраната на заведението къде? Не са ли намеси нещо? Намесиха се, но просто не можах да ги озаптят. Те бяха много разявени. Разбирам. Добре, успокойте се, всичко е наред. Сега ще погледнем какъв точно казуса. Имате ли лична карта във вас? Да. Колега, би ли проверил само момичето? 150 на 20. Дойдоха и почнаха. Слушай, здравейте. Намираме се на происшествието. За сега имаме информация само за двама нападатели, които чупат маси и столове вътре в заведението. Момичето, което подаде сигнала, Ивон Кривошиева, е при нас. Всичко е наред. В безопасност е. Ще проверим какъв е точно казуса. Ето, изпращане на подкрепление. При вас ще бъдат на локация до 11 минути. Край. Разбрано. Колега? Добре, бихте ли им казал къде точно се намира? заповядайте. Добре. В дъното, под стълбите. Добре. Вземете лична карта, колегите идват до няколко минути и стойте тук, не се притеснявайте изобщо. Всичко ще бъде наред. Пиянските свади често са доста опасни. Участниците в конфликта могат да извадят оръжие и да застрашат живота или здравето на трети лица. Подкреплението за наряд 20 пристига в точния момент. Докато главен полицай Атанасов разяснява на колегите си ситуацията, напрежението в клуба ескалира и те нямат друг избор, освен да атакуват. Първата ни задача е да въдворим ред и по възможност никой да не пострада. 150 на 20. Имаме двама задържани с непотвърдена самоличност, тъй като нямат лични карти. Пострадалите са отведени нагоре към медицински екип, който чака. Как да процедираме напред? Прието 20, задържаните лица да бъдат отведени в районното управление за изясняване на самоличността. Вие съберете допълнителна информация по случая на място. Край. Прието. Така. Няма лични карти. Колега, аз ще ги наблюдавам. Би ли довел свидетелката, за да разпитаме? По-спокойно, по-спокойно. Искам следите и двамата да не мърдате изобщо. По-спокойно. Сега ще разберем какъв точно случая, защо сте тук и каква ви е целта. Здравейте, колега. Може да ми разкажете още веднъж. Лицата седнаха в заведението и какво се случи? Не се притеснявайте, задържани са. Не седнаха, те направо с влизането. Започнаха веднага да чупят, да блъскат, хвърляха, бутаха масите. Разбирам. Някаква употреба на алкохол, нещо закачаха ли с персонала? Не, само С клиенти на влизаха заведението? Не. При получаване на сигнала решихме, че става въпрос за пиянско сбиване. Но огледа показа, че лицата не са употребили нито наркотични вещества, нито алкохол.
За сега мотива е наясен. Собственик на заведението къде е? Няма го днес с хората. Синът му има рожден ден. Добре, разбрах. Дайте ми трите имена на собственика на заведението Да. и неговия телефон. Напишете ги или си ми ги донесете. Благодаря ви. Не се обажай. Гледай долу. Така, каква е целта? Защо сте тук и защо изчупихте заведението? Ние се забавляваме. Забавление, страхотно забавление. Сега ще ви заведем в районното. Колега, дигаме ги. Не мърдай, се дърпай. Леко стопор, как сте нагоре? Не се Какво дърпай. става тук, бе? Се дърпай. Какво се случва? Вие кой сте? Собственик съм аз, Савов. Собственика. Добре, изчакайте тук. Колега, Дай до стената. Бързо до стената, не се дърпай. ката назад. Разтвори краката. Какво се случва, бе? Разтвори краката. Какво става тук? Ще ми обясни ли някой? Тук сме Какво? посигнали мърдай. за хулиганство. Тези две лица са нанесли щети във вашето заведение. Гледай напред, гледай Раниха напред. двама човека от вашия персонал. Така че сега ще бъдат отведени в районното за изясняване на случая. Не, няма ги отвеждате, аз няма повдигам никакви обвинения. Но нищо не е станало, кой знае какво. Как така няма да Всичко е повдигате застраховано, застраховано Гледай ще го надолу. покрие. Нищо, айде, момчетата са пинали малко, повеселили са се, редовно се случва. Ние имаме друга информация. Те са трезвени, не са употребили алкохол. Директно са дошли в заведението и са започнали да чупат. Вашия салонен управител така ни обясни. Кой тя ли ви подаде сигнал? Ивон ми подаде сигнал. Ивон, ти ли подаде сигнал? Ивон, ела, бе, ела. Ти ли се обади? Да. Ти се обади. Колко пъти съм ти казвал да ми се обаждаш първо на мен? Съжалявам, Знаеш какви господин проблеми мога да ми Савов. направиш, а? По-спокойно, отдръпни се назад. По-спокойно. Чакай, бе, какво става са? Мене ли ще ме По-спокойно, арестуват? отдръпни се назад. Няма да те арестуваме, Ти по-спокойно. си уволнен, аре, ставай и заминавай. Моля ви. Аре, не си повече на работа. Няма Савов, няма Малов, айде. По-спокойно, не си го изкарвайте на нея, тя не е виновна. Изчезвай, ти По-спокойно. казвам. Изчезвай и повече да не съм те видял. Ай, Вие познавате ли тия две лица? Къде ще ги познавам? Я се обърни. Бързото и безпричинно уволнение на служителката събуждат съмнение от двамата полицаи. За тях е повече от очевидно, че собственикът се опитва да скрие нещо. Вие познавате ли тия две лица? Не знам, не ги познавам. Въобще не... Сигурен сте в това нещо. Убеден съм. Поведението на собственика е откровенно подозрително. По всичко личи, че има информация, която се опитва да скрие от нас. Аре, ако обичате да приключваме вече, защото гледай какво е тук. Трябва да викам Господин чистачки, Савов, да се останете чисти. тук на место. да се Имам още оправя. няколко въпроса към вас. Колега, отвеждаме и към патрулката. Останете на место. Давай нагоре, давай. Наказанието при подобно хулиганство е лишаване от свобода до 2 години или пробация. А при случилата се ситуация с съпротива до 5 години затвор. Ситуацията е овладяна и нарушителите са задържани. Но за главен полицай Атанасов акцията не е приключила. След като двамата с полицай Николов отвеждат задържаните, полицай Атанасов решава да проведе по-сериозно събеседване с собственика на заведението. Господин Савов, успяхте ли да се успокоите малко? Създало се напрежение. Нямам проблем. Добре, аз имам още няколко въпроса и Давай, казвай се. аз съм полицай с голям опит. Няма да ви лъжа, тази ситуация ми е до болка позната. Срещал съм я и знам за какво става въпрос. Има ли някой, който ви желае злото? Кажете ми просто. Няма, само приятели имам. Само приятели. Няма. Никой до сега нито ме е заплашвал, нито ме е рекетирал. Не Нищо. познавате Само... тези две лица, които ги задържахме, за първи път ги виждате. Не, въобще не ги познавам. Аз за първи път ги виждам. Може да съм ги виждал някой път тук в заведението, но няма причина. Нали знаете, Няма че причина. следващия път може да бъде по-лошо. Следващия път, ако закъснееме, сигнал може да бъде подаден по-късно, може да бъде още по-зле. Може да бъдете вие в заведението, вие да пострадате, някой от персонала ви. Заплашвате ли ме? Какво? Не, Аз аз ще не съм в пострадам. ролята да заплашваш. Аз съм в ролята на човек, който ви пази. Разбрах, че днес сина ви има рожден ден. Представете си, че сина ви беше тук и той беше пострадал. Нямам представа. Добре, Нямам в врагове. такъв случай аз Всичко няма е- повече какво да питам Окей. и отивам към районното да вода двамата задържани. Съжалявам много. Желая ви лека вечер. Добре, де, ако ви познавам какво? Ако ги познавате, може да ни помогнете. Дайте ми някаква информация. Откъде да започнем? Имате ли представа кой може да е? Имам. Тия са мутрите на един бивш мой съдружник. Така. Това е много гадно
Имате някакви пререкания с него? Имахме на времето общ бизнес. Бачкахме заедно, всичко беше наред, окей. Обаче сега се опитва да ме рекетира, иска да ми вземе бизнеса с заведенията и ги праща постоянно тия му. Тормозиме мене, семейството. Обажда се, тормозиме, праща ги за трети път. Разбирам, но за да ви помогна в случая, това, което ми го казахте като информация, трябва да го повторите пред колега следовател. Разбирате ли? Само тогава ние може да ви помогнем. Той е ненормален. Вземете правилното решение. Вземете просто правилното решение, защото наистина следващия път може да бъде много по-зле. Аз ви желая лека вечер и един съвет от мен, ако позволите, върнете момичето на работа, което уволнихте. То ви спаси бизнеса. Лека вечер ви желая. Добре, всичко добро. Извършителите на погрома в нощния клуб са осъдени на 3 години лишаване от свобода, тъй като съдът определя действията им като опасен рецидив. След ключовите показания на собственика е задържан и поръчителят на акцията, който в момента е разследван за рекет и организиране на престъпна група. Следвайки съвета на полицая Танасов, собственикът на заведението решава да върне своята служителка обратно на работа. Най-голям брой от тежките престъпления стават в заведения или пред заведения, в които се сервира алкохол. В случай на забелязано нарушение, моля сигнализирайте на телефон 112.